Добър вечер! Гледате новините на телевизия Черно море. Днес е световният ден за борба с хепатита. Средно 550 души се лекуват от инфекцията във Варна в клиниката по гастроентерология в университетската болница Света Марина. От тях около 300 пациенти с хепатит Б и близо 250 болни с хепатит С. Около 550 средно на година са болните, които се лекуват в болница Света Марина във Варна от хепатит Б и С. Това съобщи ръководителя на клиниката по гастроентерология в болницата, професор Искрен Коцев. Поводът за срещата с медии е Световният ден за борба с хепатита, 28 юли. Най-важни са хроничните хепатити Б и С, които протичат без симптоми. Това е една от целите на този хепатитен ден. Моля, изследвайте се. Призив към всеки един. Един път годишно се изследвайте. Второто е, че имаме значими успехи при лечението вече на тези хепатитни инфекции, тези хепатитни вируси. 1,5% от населението на страната има инфекцията. В момента хепатит Б може да се контролира, а лекарствата срещу хепатит С позволяват пълно излекуване само за 2-3 месеца с приемане на таблетки. С голям успех новата перорална терапия за хепатит С дава възможност да бъдат лекувани болни с сериозни коморбидности, които в по-раншните години, докато я нямаше тази терапия, не подлежаха на лечение на хепатит С. И това са, бих казала, на първо място, но не по ред, а просто в изброяването, пациенти с хронична бъбречна недостатъчност. Сред най-честите причини за развиване на заболяването у нас са употребата на алкохол, вирусните инфекции, натрупването на токсини и други. Във Варна една от основните причини за заболяване от чернодробна цироза е употребата на алкохол в съчетание с хепатит Б и С. Точно при тези всъщност болни ние можем да спрем всички летални осложнения, свързани с тази именно болест чернодробната цироза и евентуално развитието на хепатоцелуларен карцином. 325 милиона души в света живеят с хронична хепатитна инфекция и 1 милион и 500 хиляди умират всяка година. Световната здравна организация си е поставила за цел до 2030 година да се елиминира хепатит Б и хепатит С. След няколко неуспешни процедури вече е намерена фирма, която да ремонтира кораба Академик. Фирмата трябва да извърши ремонта в рамките на 28 календарни дни и да подсигури гаранция от 12 месеца срещу общата сума от близо 950 000 лева без ДДС. Института по океанология към Българската академия на науките намери кой да ремонтира научно-изследователския кораб Академик. След няколко неуспешни процедури, изборът на изпълнител, който ще се ангажира с дейността, вече е факт. Според условията, ТЕРЕМ КРЗ Флотски Арсенал Варна ще трябва да изпълни класовия ремонт в рамките на 28 календарни дни и да подсигури гаранция от 12 месеца срещу общата сума от близо 950 000 лева без ДДС. Това става ясно от решение на директора на института Снежанка Мон, в което се определя изпълнителя. Това беше трети опит на института да намери изпълнител за ремонта. Понастоящем постоянната стоянка на кораба е на Кея Спарухово. Свидетелството за годност на Академик е за акваторията на вътрешните морски води, териториалното море и изключителната икономическа зона на България с отдалеченост от убежище до 20 морски мили и е изтекло в края на миналата година. Не на агресията, това е името на инициатива, която проведе първата си работна среща в юнашкия салон във Варна. Идеята е децата да изкарват агресията си в залата, не в училище или на улицата. Как да бъде постигнато това? Вижте. Започва кампанията «Не на агресията» сред младите хора. Инициативата на Българската младежка асоциация за плажни спортове с финансовата подкрепа на Министерството на младежта и спорта по програмата «Информирай младите за агресията». Между 15 и 29 годишния целевата група на инициативата ще се организират беседи с психологи и спортисти. Където под формата на разговори ще бъде представено пред младежите и заинтересованите ползите от спорта, от бойните спортове, по-конкретно каратето, където там изключително много се залага на философията, на начина на живот.
Важна превенция е информираността, за да могат хората да разпознават агресията и как тя се формира още от ранна детска възраст. Занимаването със спортове е една от многото възможности за справяне с агресията. Има и други варианти, но това вече зависи според всеки индивидуален случай, зависи за какъв тип агресия става въпрос, защото не винаги агресията е физическа или вербална, тя може да е индиректна, може да е непряка. И всичко това насочва към различен подход, който е строго индивидуален. Идеята на инициативата е децата да изкарват агресията си в залата, а не в училище или на улицата. Близо 80 000 лева са средствата по идеята. Равнището на безработица във Варненска област през юни е 3,9% и намалява спрямо предходния месец. По данни на регионалната служба по заетостта, през юни на работа са постъпили 1525 безработни. На работа в област Варна през юни тази година са постъпили 1525 безработни. На първичния пазар на труда работа са започнали 1418 лица. По програми и мерки за заетост и схеми на оперативна програма развитие на човешките ресурси, работа са започнали 107 лица. Най-много от заявените през месеца места са от сферата на хотелиерство и ресторантьорство, следвани от образование, търговия, операции с недвижими имоти, строителство и преработваща промишленост. Равнището на безработица във Варненска област през юни е 3,9% и намалява с 0,4% пункта спрямо предходният месец. Броят на регистрираните безработни в бюрата по труда в областта е 8623, при близо 9500 през месец май. Продължава приемането на заявления за обучение на заети лица по оперативна програма развитие на човешките ресурси 2014-2020 година. 657 кутии нелегален тютюн за наргиле задържава митническа мобилна група при проверка в два обекта в района на Варна. В сряда митнически служители са извършили проверка в магазин за продажба на алкохол и тютюневи изделия в града. Открити са 54 кутии с тютюн за наргиле в разфасовки от по 50 грама без документи за платен акциз. При последвала проверка, извършена в четвъртък в склад на Едро, откъдето е направена доставката за магазина, са открити още 603 кутии от същата разфасовка тютюн за наргиле, за който също не са представени документи за платен акциз. Предстои образуване на административно наказателно производство. През последното денонощие във Варна са регистрирани 10 катастрофи, съобщиха от Пътна полиция. От МВР призовават водачите да се движат с повишено внимание, съобразена скорост и да спазват дистанция във връзка с валежите и мокрите пътни настилки. 10 катастрофи са регистрирани във Варна през последното денонощие, съобщиха от Пътна полиция. При инцидентите няма пострадали граждани. Нанесени са материални щети по автомобилите, допълниха от полицията. Движението във Варна е натоварено по основните улици и булеварди в посока центъра и промишлените зони. От полицията призовават водачите да се движат с повишено внимание, съобразена скорост и да спазват дистанция във връзка с валежите и мокрите пътни настилки. От началото на деня вече са регистрирани 6 пътни инцидента. Всички светофарни уредби функционират нормално, автобусите на градския транспорт се движат по разписание. Основната тема, която ще стои на дневен ред пред Европейската народна партия през есента, несъмнено ще бъде Брекзит, както и въпроса свързан с промяната на броя на евродепутатите от средно големи страни в Европейския съюз, като България и Португалия. Това коментира заместник-председателят на Европейската народна партия Пауло Ранджел при посещението си във Варна. Поводът за визитата му е 5-дневният форум, организиран от европейските студенти-демократи. На 28 юли заместник-председателят на Европейската народна партия Пауло Ранджел посети Варна по повод 5-дневният форум, организиран от европейските студенти-демократи. За първи път в България над 100 участници от 30 държави се събират, за да обсъдят ново ръководство на организацията, както и предложения за законодателни промени, които след това ще изпратят към групата на Европейската народна партия в Европарламента. Заместник-председателят на Европейската народна партия коментира възможностите, които се откриват пред младите хора за създаването на повече работни места и обучение зад граница. Форумът е фокусиран върху реалностите на младите хора и студентите и тяхното развитие. Историята показва, че много от членовете на европейските студенти-демократи след това са се утвърдили като национални политици. И искам да подчертая, че ролята на европейските студенти-демократи вътре в Европейската народна партия е много голяма. Пауло Ранджел коментира и програмата на Европейската народна партия през есента.
Основната тема ще бъде Брекзит. Друга важна тема, която е важна и за България, и за Португалия, ще бъде структурата на Европейския парламент и въпросът с това да бъде променен броя на евродепутатите от средно големи държави в Европейския съюз, сред които са България и Португалия. Според Пауло Ранжел, единната позиция на държавите членки е важна за решаването на проблемите, които ще произлязат от Брекзит, включително и административната реформа в европейските институции. Новините от света. 48 души са ранени във влакова катастрофа на спирка Франч в Барселона. Тази сутрин съобщава Reuters. Няма данни за жертви. 18 от пострадалите са хоспитализирани. Петима от тях с по-сериозни наранявания. Сред тях и машинистът на влака. Причините за катастрофата все още се изясняват. Още от света вижте в следващата хроника. Сенатът в Съединените щати отхвърли плана на републиканците да отменят Обамакер. Горната камера на Американския конгрес нанесе пореден удар по 7-годишният план на републиканците да отменят здравната програма, въведена от Барак Обама. С 51 гласа против и 49 за, резултатът е голямо поражение за лидера на мнозинството на Сената, Мич МакКонел. Той прекара последните 3 месеца в опити да изготви проекто закон, който да събере подкрепата на самите републиканци. Решаващият вод беше на сенатора от Аризона, Джон МакКейн, който се присъедини към други двама републиканци, гласували против. Опозицията в Венецуела подготвя демонстрации в цялата страна тази вечер. Това става въпреки наложената от властите забрана за протести около изборите на учредителното събрание в неделя. Вотът беше насрочен от президентът Николас Мадуро, за да може да бъде променена конституцията. Междувременно Съединените щати наредиха на семействата на американските дипломати да напуснат Каракас преди вота в неделя. От началото на вълната на протести срещу правителството са загинали повече от 100 души. Емануел Макрон обяви, че Франция ще създаде в Либия още през това лято горещи точки – центрове за нуждаещи се от убежище. На това място ще бъде проучвано кои мигранти имат право на убежище и кои не. Френският президент представи идеята по време на посещение в център за бежанци в Орлеан. Макрон добави, че не иска повече жени и мъже по улиците. И първата битка ще е да се създадат приюти за спешно настаняване и уважаване на достоинството на хората. По думите му, административната обработка на всеки отделен случай трябва да започва от първата минута. Екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Спортните новини започват в 20 часа. Спокойна вечер!